Така. Какво си имаме тук? Веселчета Нюс, епизод 4. Не очаквах да правя това. Но здравейте и добре дошли в нов епизод на най-гледаните новини. Веселчета Нюс. Миграцията от 1000 на 1000. След тежката атомна бомба, причинена от праднята на митичния мопс име ВАП, Васил Атанасов Пумата, гражданите на Леля Гошка СМП трябваше да се изнесат надалеч. Попаднахме на едно студено място и отново изградихме селище с добра политика и икономика. Кражбата на елитрите. В началото всички бяха в добри отношения, разбираха се, помагаха си в трудни моменти и нямаше никакви конфликти. Един ден обаче всичко се обърка. След убийството на Ендър Дракона всичко се преобърна. Вечният престъпник и човекът с най-много санкции срещу него, а именно Деян Маринов, отиде заедно с Калян Владимиров за крила. Калян успя да открие крила и беше много щастлив, но на наглия овал му ги открадна и това разяри Калян. Формиране на ВДРО. Кражбата на елитрите премина границата. И играчите Гошко, Сашко, Калата и Танев, на които им беше писнало от своеволието на овала, решиха да създадат тайната организация срещу Маринов, наречена ВДРО – Вътрешно-деянска революционна организация. Те целяха чрез обединение да съюзат сила срещу Деян и да донесат ред. За да не се разкрие същността на организацията, тя използваше фалшивото име Василска демократична регионална община. Ултиматумът. След случката с крилата, ВДРО издаде ултиматум, в който пише, че ако крилата не бъдат върнати, ще се наложи физическа намеса. Отговорът беше негативен. И Деян беше убит. Лицето Атанас Караманов заяви преди нападането, че иска да наблюдава отстрани. Впоследствие той се включи на страната на Деян и това обърна ВДРО срещу Атанас. От тогава те действат заедно и съответно проектите на ВДРО са срещу двамата членове. ВДРО твърдят, че Атанас не може да очаква, че след като се намесва в битка, в която е заявил, че няма да участва, няма да има последствия след това. Мосад. След понесената загуба, афектираният овал сформира партия, която включваше самия него като ръководител, Атанас и отскоро Добко. Според думите на основателя, това е партия, която се стреми да се стреми. Сформирането на 11-ти райх и строежа на Райхщага. Двамата поддържатели на нацизма, Георги и Калян, също направиха партия, наречена 11-ти райх, чиято партиен монумент се нарича Райхщага. Те също се включиха в изборите срещу Мосад. Тяхната цел е обединение и единство на сървъра и единствената им пречка е съжителството на Мосад. Скандално. Наши папараци хванаха Иван Пачата да се ближи като котка отново този път пред заградата на Мосад, която всъщност е направена от ВДРО. Както знаете, нашата медия винаги успява да бъде най-изчерпателният източник за информация в сървъра и никога не би ви излъгала. Хванахме Деян да изнудва Александър да построи неговата сграда, защото няма тези умения. То за ръководител е това. Строежа на съда. Просто го строя. Току-що получихме съобщение, че 11-ти райх са си направили предизборна кампания. Нека разберем причините да гласувате за тях. Веселчета Нюс сезон 12. Няма как да има политика, но не и новини. Веселчета Нюс се завръща ударно през 2026 със същия екип, но с още по-висококласна. Новините се очакват да бъдат още по-качествени и интересни. Не пропускайте епизодите по VSL TV. Скоро ще можете да активирате абонамента за VSL+, който ще ви позволи да гледате
предаванията, които нашия екип е измислил с голямата звезда като водещ Иван Пахцата. Откриването на Райхщага. Преди броени дни се състоя тържественото откриване на 11-я Райх. Откриването на новата партия в сървъра даде възможност на ВДРО да осъществи един от най-ранните свои проекти, а именно залавянето на вилджерите на Танас, обявяването на търга за вилджери и цената на всеки от тях. За разлика от Мусад, ВДРО са класни и действат с професионализъм и по този начин печелят доверието на нашите жители. Търгът за вилджери. След построяването на Бузлуджа, ВДРО можеше да обяви търгът на мусадските вилджери. Наши папараци хванаха Мусад да въртят схеми преди търгът, но не забелязахме това да пречи на протичането му. В неговия край Мусад успя да прибере 8 вилджери обратно, а останалите 12 бяха закупени от участниците на ВДРО. Говори се, че Мусад искат да нападнат опозицията, но никой не знае какво корят мазните чифути. Мусадска пресконференция. Нека чуем причините да гласувате за Мусад и ценностите, които партията може да допринесе за сървъра. Здравейте, ученици! Здравейте и добре дошли в пресконференцията на Мусад. Тук ще обясним всичко, което целим с тази организация и какво целим, какво друго целят нашите други организации, които не са свързани по един или друг начин с Мусад. Нека започнем първо с, може би, най-важните предстоящи въпроси, нали, за предстоящото бъдеще, близкото бъдеще на сървъра, какво ще се случва. Скоро, както знаете, драги сънародници, идва Мусад евента, най-очаквания евент сървъра и най-големия евент сървъра, който ще бъде уникален, грандиозен и ще има награда накрая. И общото това, което мога да кажа е, че ще бъдете изненадани, ще бъде готино, ще се прекарате много добре и ще бъде незабравим. Знам, че го очаквате с нетърпение. Общо взето, от към близкото бъдеще, това е най-близкото събитие, което ще се случва скоро. От към строителна дейност или инфраструктурна дейност. Имаме доста планове. Имам планове да построя няколко сгради. В момента съм си намислил да развия малко къщички. Може би пътища да направим наши, не знам. Ще видим. И общо взето за Мусад това е за сега. Да поговорим малко, може би, за партията ни, която също, нали, казах, че не е свързана с Мусад, но малко или много е. Тази партия се стреми да развие сървъра до максималния капацитет от към постройки, да развие бизнеса, икономиката в сървъра и да направи много добро за гражданите тук. Ще бъдем активни от партията, нали, ще бъда активен от партията по какъвто и да е бил начин. Нали, ще правим евенти, нали, няма да бъдат толкова големи, колкото този ще бъде предстоящия, но ще се опитаме да ги направим колкото сме по-интересни, да държим гражданите ни развеселени по един или друг начин. И общо взето ще правим всичко по силите си да направим сървъра по-интересен и по-хубаво място за живеене. Както казах, имаме доста инфраструктурни проекти и много от тях са голяма част от тях са в нашата част от сървъра. Също така казах, че имам планове да развия икономиката в сървъра, да направим няколко бизнеса, може би, да дигнем икономиката, както казах, и като за крайна цел искаме вие на цел гражданите, вие да сте щастливи, вие да сте на първо място, ние сте ни най-големия приоритет. Затова правим всичко по силите си от Израел напред да ви правим щастливи и ще ви правим щастливи. Благодаря.
Важното съобщение на Корнелия Нинова. Днес сутринта екипът ни получи съобщение от великата Корнелия Нинова, която заяви, че иска да направи публична пресконференция. Нека чуем чия страна заема тя в конфликта. Ой, благодаря, да, и до свидания. Ехо, бригадирите там, може ли малко по-тихо? Чувате ли? О, говори Корнелия Нинова. Преустановете трудовата дейност непременно. Така. И вържете венцеремусно сянка. Усилете предавателя, за да ни хващат и в Москва. Венцеремус, другари! Чувам аплодисментите ви. Не ме ли познахте? Аз съм вашата Корни. И това е моята нова визия за новия сървър. Днес, тук за да защитя нашата силна левица, наречена ВДРО, която знае как да управлява, а не като Фейс Дитко и неговите патриотчета, които освен да дават празни обещания, друго не умеят. След 45 години социализъм и 25 години демокрация, която ни отне младостта. Право ще се разплача. Но аз съм мъжко момиче. Корнелия по милото. И ви призовавам да гласуват за 11-тия райх. Фейс Дитко, ВДРО каквото ви построи, вие един ремонт не може да му направите. Само скандали. А до нас пък опъна една колиба със селени, като набавим при толкова кокошарника. И се вие в гърдите, все едно е построил великата китайска стена. Хо-хо-хо-хо! Обещаха минимални пенсии по 300 диаманта. И какво? Дръжки! И диамантче над 150 няма да дадат. Пълно безобразие. Изберете ВДРО и забравете за тези мрачни времена. С спечелването на изборите идва едно вод на недоверие към деянското правителство. Честито, другари! О, за Бузлуджа 1. Таксито е долу. Знаете ли какво? Не ми занимава, не че не ми занимава с новините, просто в момента не съм в настроение за това и да. До нови срещи, бай-бай! Svako!